Класик – ресторант с традиции. Идеалното място в Пловдив с превъзходна кухня и обстановка. Насладете се и на красивата лятна градина. Организирайте тук своите бизнес и лични срещи, семейни тържества, сватби и абитуренски балове или разчитайте на професионален кетеринг. В забързаното ежедневие открийте своя оазис на спокойствието в ресторант Класик. Пица-бар Класик за семейството, приятелите и колегите. Опитайте най-изкусителните пици, фузили, талятели, салати, готвени ястия, специалитети и десерти. Хъпнете при нас или поръчайте за дома и офиса. Имало едно време чудна планина и буйна река. Липсвала само майсторска ръка да приготвя вкусни ястия. В наши дни ресторант Пикник ви очаква там, на пътя между Първенец и Храбрино. Райско кътче за всяка душа. Пикник от създателите на Класик. 0884 22 20 70.